Пуснах. Още малко надолу дай. Не, няма страшно, няма, не, въобще не се представя. Не се представя. Няма да ти страшно. Няма ли човек? Няма да ти страшно. Ще държиш, няма да пускаш чуле. Дръж сега. Кажи да. Държи. А така. Дядо фан. Точно така. Ще ги дразниш. Малко, бе. Много. Така. Израва. Абе, Не, това беше галята. Мале, тя къде ще го побере, човек? Виж да бързам, но тя много бързо на лапата. Как ви измъкна? Стискам. Държи. Няма да го пускаш. Браво. Много малко става. Хвърли го там долу. Ама не, те пък ще се наедат. Тази пък бах ти лапамата. Много меко тялото, нали? Пръста е. Няма страшно. Мали, какъв е стана порема, ако знаеш. Айде сега калканчето и изпим толкова. Само да се опитам. Няма страшно нищо. Не, аз така, че страшно дел. Глътне един път. Да спати идваш. Бах ти хищницата, да. Чива. Насочи го към калканчето. Насоча, но тази изпада. Точно там трябва да е. Измага. И бам ти лапното, къде го набря това нещо, бе? Калкана ми калве, вчера яли. Ама трябва да го... И става го. Веднага го лапна обаче.
Не, защото много малко опашите, че ги. Лопна ли го? Лапна го, че трябва да се издържа. Гледайте му още една. Мисля. Някакъв гърб имаш ли само да избърши да не капаш?